таксите за детските градини в Стара Загора са най-ниски спрямо другите големи областни градове. Сумите не са променени от 2008 година. Към момента родителите плащат за посещаване на детето им в целодневна детска градина по 40 лева на месец. За седмичната таксата е 45 лева. От записалите се около 4200 деца, градините се посещават едва от 2335. Това е около 55%. В резултат на това общинската администрация има по-големи разходи за грижите, които се отделят на едно дете. С този мотив се предлага на местния парламент таксите да бъдат увеличени с 10 лева. Примерно 26 деца в една група, обикновено посещаемостта е 12-13 средно. Което, нали, е ясно, че това означава консумативи, подготовка на храна и така нататък, всичко, което тежнее върху бюджета на градините, респективно на общината. По модела на много от големите градове, предлагаме, това е в проект, в новата наредба за формиране на такси на този вид заведения да бъдат увеличени таксите с 10 лева. За целодневните детски градини от 40 да стане 50 лева таксата. На седмичните, те между прочим са много малко, има една-две групи, да стане таксата 55 лева. От тази такса 15 лева да бъде за заемане на място. Останалите 35 лева ще бъде изчислена сумата в зависимост от дните, в които детето е посещавало. Т.е. няма да бъде твърда тази сума. По този начин няма да се вземат места в детските градини от семейства, които не се нуждаят в особена степен да ги посещават. Всички социални преференции към студенти, деца на студенти, към социално слаби групи. Това, което съществува, ще бъде запазено в новата наредба. Тоест, уязвимите социални групи няма да бъдат ощетени и при новите такси. Но пак подчертавам, ако всичко това се приеме. Дори и така един кратък преглед в сравнение с другите големи областни градове, нашите такси остават едни от най-низките. Но все пак нека да се съгласим, че от 2008 година нещата са много променени и има резон да бъдат повишени таксите. В София в момента таксата е 60 лева за целодневна и 72 лева за седмична. Във Велико Търново съответно 57 и 70 лева. Не, нямам нищо напротив да я дигне, защото виждам, че и така като чета менюто, се грижат наистина добре за децата. Вярвам, че това ще отиде наистина изцяло за да се променят към добро нещата за дечеците. Така че 10 лева. В община Стара Загора до момента не е имало недостиг на места в детските градини, но се забелязва тенденция на увеличаване на децата и администрацията ще реагира своевременно. Не е имало родители, които кандидатстват за места в детските градини, които са ощетени и не са били приети. Вероятно, много бавно нараства броят на децата, но все пак това е радващо. Тази година вероятно в някаква степен ще имаме известни затруднения, но се опитваме в някои от кварталите, например в Железник, да направим едно преустройство между ясла и детска градина и сме в подготовка, в процедура на възстановяване детска градина номер 5, където в течение на времето се преустроила се тази база за първо кместство. Сега пренастройваме програмата, кандидатстваме по към Социалното министерство по програма за социално включване и проектът трябва да бъде приключен до година, 2013 година. Там в момента се помещава първо кметство. Там ще може да бъде възобновена детската градина. Ще бъде изграден и център за различни видове социални услуги за нуждаещите се семейства.